Neki će... Kako praviš tuk? Sad vodotrupne? Zašto leti? Ne znam, ma smo gepom nešto. Berem si kirke. S kamo zisom. Kako stava? Popraviš si štajgate? Дами и господа, здравейте и добре дошли в Ръст. Днес мен е Никича и... Какво правим днес, Никич? Скамазистваме в Ръст. Точно така, скамазистваме. Аз съм... човека Штайга. Да, човек облечен си в Штайга. Как става това? Някой се е изхвърлил Штайгата от домашите и ти... Штайнг! Да се екипирам. И тежки сандали имам от... Сандали. Да, та предисторията на това е, че намерихме един троп, който летеше във въздуха и левитираше и се оборудвахме малко, имаме кирчоци, имаме разни работи и като цяло сме готови за скамаз. Та, днес сме ето тук на този остров, това е остров, ако натиснем M и видим мапа, това си е остров, острова на Ръст. Procedural map и може да скамазим хора. Главно за това сме тук, да скамазим хора. Айде. Между другото, налапал си кирката почти. Той ти си така, какво смислиш? Окей. Виж, аз съм с нещо като хиджаб направо. А, да. Аз това време по изфъртвах. Ой! Не знаех, че мога се бие с това, исках само да подскочи, то те ударих тежко. Ти ме подпали между другото. Е, това е. Добре, дай да тръгнем някъде и да експлораме. О, уу, виж. Имам бинокъл аз. Има някаква скамазия ето тук. Да видим. Има и село. Има и село тук и работи. Там има радиация. Сигурен си? Да нямаш галерометър. Направиш. Точно така прави галерометъра, да. Ара да видим, да видим. Ой! Има ли радиацион? Сега ще видим, като се приближим, ако почнеш да кашляш. Сега ще ти кажа. А, за това говориш, аз мислех за онази централа там. Аха. Между другото... Сега ще ти кажа. Това изглежда много скамазно. Няма ли? Няма. Направихме кратка рекламна пауза, от която имахме нужда. Оооо! Тежки складовици са това. Я да видим тук дали може да скамазим нещо. Не, можем ли тази къща да си направим... Наша? Да си я изкамазим? Ами, вероятно може. Въпреки, че те има нужда от така байосновен ремонт. Оооо, какво е това? Някакви работи... Репер бенч. А, репер бенч, такова си поправим разни неща. Да. Ха. О, тук има нещо. И тук също. О, тук е такъв рециклатор, аз тук има едно... Ха-ха, ясно. Си ги рециклирам. Я да видя, и аз мога да направя такова нещо. Костите, могат ли да се рециклират? Аре. Може и да могат. Я да видим сега. Цъкнем и така, штоинг! Търнон. А, трябва да има дърво, примерно за гориво. Аха, нямаме гориво. О, аз имам даже такова. Давай, въглища. Тежки въглищня. А, пак не става. Пак не става. Добре, това явно е само с дърво. Аз имам и дърво. Аха, чакай, май го пуснах. Стана ли? Ноп. Ноп, не става пак. Това е то. Не искаш дърво, бе? Какво искаш повече? Не става, скамазия. Между другото, чува се хеликоптер някъде. О, виж, и на тавана има нещо. Мога да видя някаква кутия нещо. Йоп. Я да видим как може да се качим там. Само че, не знам доколко, до каква степен това е добра идея, защото... С хеликоптер на главите не най-вероятно тежко въоръжен. Йоп. Аз ти предлагам да излизам от тук, а? Да. Всъщност... Нека видим къде е това фърчкоптел. Нека наблизичко трябва да е. О, добре. Паднах долу. Штоинг. Къде долу? Аз тук... През една дупка в пода. На долния етаж съм в момента. Опа. Тук има радиация обаче. Къде? Бързо, аз добре чем хапчета против радиация. Добре, дай да мигрираме тогава.
Да, видях къде си. Тук на дедо ще знам, че има радиация, има хапчета okay. против радиация, какъв е шанса. Така, обаче не можа да на покрива, на покрива има нещо. Аз между другото имам празна бутилка, която трябва да напълним. И знаеш да какво сетих? Между другото в момента играем в Морет сервер и имаме китове. Нещо за което не забравихме. И знаеш какво значи това? Може да си устроим една малка къщона на някъде ето тук. Аре? Аз се предам ето тук горе на това хълмче. Да имаме аутлук на това място. Да си направим една къщурк. Само ме предснява то хеликоптер. Да нямаш тонгвация от него. Няма, няма. Дано. Няма ядове. Дано, дано да е добър фарчикоптер. Сега, ако дойдем ето тук, аз съм тук. И имам кирчок, имам фаундейшън, нещо си. И ми трябва дърво като цяло. Имам, какво ти трябва? Какво искаш да крафтнеш? Трябва ми фаундейшън. От билд? Дап. Фундейшн, а фуд грил. Фундацион. Къде е тази фундейшн? Не, не, трябва ми само дърво, аз ще я направя. Трябва бързаме обаче. Да хеликоптера, става лошо. Идва ли? Много е близо, чувам го. Дропнах ти доста дърво. О, мерси. Цялото ми дърво е това, после. Добре, какво ми трябва за това? О, шит, не мога да направя. Я дай на мен отпром. Ето ти това. Ето ти дървото и приготви се да бягаме, защото хеликоптера наистина, наистина се доближава. Чува се трррррррррр. Аз не го виждам обаче. Така, значи отварям булпринта. Йоп. Ооо, Никич! Хеликоптера! Йоп. Залягай! Ела, такъв това хращи, бързо, бързо. Контрол, контрол натисни. Видях го. Майко ми! Дръж! Аз не го виждам. Тук е, тук е, тук е. Точно някъде до колата. Трябва го и чакаме да премине. О! О! Бегай, бегай с 300! Бяхме разстреляни като кучета. Окей, дами и господа, мисля, че се скрихме тук в тази пещера от гадния лош хеликоптер и сега мислям да си вземем китовете, които този сервер така доброволно ни дава. Тук напишем кит и ни излизат някакво китейшена. О, кит стартер. Стартер кит. Ме, взимаме го. Взимаме кое друго? Кит фуд. Да, кит дил. Сякаш да го оставим за малко по-нататък или не знам. Добре. Аз го взех. Да, и аз го взимам в такъв случай и да видим дали инвентарето се препълни. Всъщност, преди това, понеже сме по Штойнговици, а не, вече не сме по Штойнговици. Слава Бог. Как се маха кита? Видях. Не сме по Штойнговици. Да, не сме по Штойнговици, това е добре. И имаме някакви ресурси, но не трябва, мисля, че е кит хоум. Така че, нека аз да взема кит хоума. Да се направим някъде набързо една къща. На каща, каща. Ето, штоинг и друг кит гитар. Сериозно. Чакай, чакай. Чакай, чакай. Омага, имам гитара. Моля да свиря, я? Я? Да. Те ти светят много крипи очите между другото. И на теб, при малко светиха в червено. Йоп. Добре. Има ехо в пещерата, това е много як човек. Тя играе просто много яка. И брутална. Бруталистична. Дай да се качим тук нагоре и да си направим нашата каща. Аз правям тук точно до пещерейшена. До входа, мяра? Да. Долу ще имам предполагам някакви хубави ресурси. Йоп. Нека им всъщност какво не трябва. Трябва ни... Блюпринт мисля, че беше това нещо. Нека видим къде се намира ето то. В крафтинг ли някъде? Да, намерил го. Целта не трябва пейпер между другото. Трябва ни пейпърня. Ти имаш ли пейпърня? Това ще кажа. О, виж, тук има разни работи.
О, има желязо! Холе моле! Нямам пейпърня. Обаче, имам хантинг спиър. Виж! Чакай, погледни към мен. Какво направи? Виж какво си намерих. Вижте, това е дъжка шопка. Свещ. Виж, Офей, това си я намерих. Тук ме има още неща. О, има бинокли тук. Ако искаш си ги вземи. Това е това желязното тук. Тая количка. Миньорската. Добре. Аз тук намерих стоп знаци. Това е то рециклиране на Макс. О, аз намерих нещо. Е, виж каква тениска си намерих. О, шит. Много си фешен. Фешен. Фешен тениска. И стоеш свещ на главата съм просто next level. Но... Това е миньорска свещ. Миньорска свещ, да. Свещня. Добре. Аз приема сега да намерям хартия от някъде. Виж, в тази количка има работи за теб. Аз взех едната, сега тази е за теб. О, биракълня, супер. И някакви штонкни. Штонкнайшни. Опс. Добре. И изчезна това нещо. Та сега трябва да намерим хартия от някъде. Йоп. О, аз знаеш ли какво? Аз имам боздогание. Охо. Тъжък боздогане имам. Леле. Имам и лък, мисля, че. Да, имам лък. Чудесно. Да, аз имам лък. Чудесно, може имаме да... и копия, имаме и бандажи и най-важното китара. Добре, аз почвам да се като дръвце и като намерим хартия ти продавам да се върнем. Йоп! С кратка рекламна пауза. Ще направим кратка рекламна пауза сега. Окей, дами и господа, събрахме тежка хартичка и сега можеш да направим хартия. Това нещо. Мисля, че беше blueprint, нали? Да. Да. Колко хартия ще да направя? По-точно. Ами, по една хартия ни трябва за такова нещо. И сега... Мети 25. Благодаря ти. Аз си направих, ако искаш, си направи и ти. Сега вече имаме фаундейшн. И добре, слагам знаеш, една фаундация. Ето тук тежка фаундация. Къде я сложи? Ето тук. А нарисахме сме до пещерата. Ама и тук ста. Тук да имаме изглед на долината, ако искаш. Добре. Че махна малкото дръвче тук да не пречи. Да. Да направим ето така. Опс, я само трябва да се дръпнеш от там. Добре, аз ще махам дръвченцата, тия мъничките. Окей. Сега, че малко откинах от фундаж. Нищо. Да не е тежко. Така, добре, са блупринт ли трябва да си направя? Да, мисля, че трябва да си направим блупринтовица. Нека ви дали това е така. Няма блупринт. Билдинг план всъщност се казва, ще извинявай. Билдинг план. Yep. Добре, направих си. Супер, аз направих тук някаква основа. Не знам за какво ще стане това нещо, обаче надявам се за нещо. И сега може да започнем да си... Всъщност, чакай малко, какво не трябваше сега? Мисля, че не трябваше чук. Да. Ето го. Хъмър. Трябва да направим по един чок. Штонг. Той ни късва... Късва ни 100 дърво. И вече имам чук. Добре, сега ще използвам максимално. Ставиш тунгвация. Оп. Пространството, добре. Найс. Дяме хубав изглед. Това е прекрасно. Та дупка обаче не знам защо не мога да попълни. Може би толкова он пречи това голямото дърво. Да го махна ли? Кое е голямото дърво? Е, това ами ако искаш, пробай да. То така иначе ще прасне наново. Чикър-чикър. Напрямо чикър-чикър. Ще откина цялото дърво. Дървата. Окей, дами и господа, мисля, че разгадахме как се ползва това нещо. Да трябва да цъкнем ето тук на билдинг плана и оттам си избираме различни неща. Тук, например, може да направя врата. Штоинг! И предлагам ти вратата да бъде ето тук. Добре. И да бъде заобиколена от стени. Ще okay. Кажа стени ето тук. Штоинг! Штоинг! Ние направихме тежка външна стена за всеки случай. Да. Да бъдем защитени от външния свят. Сложих последно. От другата страна, колкото са бейтня. Йоп. А как правиш тия стени? От блупринта? Да, от блупринта. Натискаш десен бутон и си въртиш различните неща. От тук между другото ще сложа един прозорец и така штоинг да има. Да имаме красив изглед на тази долина. И това е нашия пръв етаж. Супер. Екстра. Перфекшн. Я да видим сега, може ли да направим втория етаж между другото. По някакъв начин трябва да може... А, да, имаме фор. Ето.
Цикаме тук. Штоинг, фор. Може да направим покривче. Айде. Добре. Това е то. Е, това е рафтовица. Прекрасна къща. Само между другото, следващото нещо, което трябва да направим е да сложим врата. Един гардероб. Ела тук вътре да ти покажа. Я. Yeah. Ето тук ще направим е така. Всъщност по-добре ето тук. Така. Та тревица на моля да обръснем. Имаме такова. И между другото сега тук може да цъкнеш и Authorize. Аз ще сложа вратици. Как се цъка? Просто десен бутон трябва да натиснеш. Или ляв, не си спомням кое точно беше. Ноп. Нито едното. Оп! Вече е открито. Добре. Сега, това ще го правим. Ето ти продавам, я ви има ли... Добре, аз слагам тук заключвалка. Штоинг! Край. Заключи. Дали? Change lock code. Не, не съм. Окей, дами и господа. Най-после разгадахме всички мистерии на вселената. Или по-конкретно на Ръст. И вече може да строим и двамата на едно място. Та, продължаваме с камазния план да си направим едно гигантско имение тук. И аз смятам между другото да апгрейдна няколко стени. В смисъл на е това чокче. Цъкна ето тук десен бутон. Мога да почнем да апгрейд to stone. Штоинг. Тежки зидари сме в момента ние. Зидарейшн. Само че копче. Не знае... от тия сякаш баяк камик за това. Какви звуци издава обаче играта на ме кефе. Штоинг. Супер. Айде. Замена ти камъка ли? Имам още малко. Добре, ама тежка зидня. Да, да, да. Може да започнем с тавана между другото. И после с пода. Аз почвам да слагам... Аз почвам да слагам плачки. Измазваме, аз измазвам тавана. Да. Ти слагаш плачка на земята ли? Йоп. Плачки тя. Айде. Штоинг. И штоинг. Останаха само две квадратчета. Йоп. О, добре, добре. Айде, сложих плочките. Ти помогна с това, ако скиш с покрива. Сега ги направих тежко. И ми свърши камика. И що аз имам няма страшно. Холи моле, гледам само колко ресурси имаме тук. Супер. Ако цъкна кит. Ага, значи това е на 24 часа, което не дава камък, ясно. Добре. Аз имам още камък, не се притесняй. Окей, okay, давай, измъжи целият талан. Измазвам това на една ръка всичко, не? Аз през това време, между другото, ще видя какви оръжия може да си направим, тъй като имаме бая неща. Сложихме си и печките и всичко. Добре. Така обаче тежка трева ни влиза в пода, ако виждаш. А, да, да, да. Нека просто игнораме това. Това не се вижда, тук ще сложим разни работи. Тук яко печки имаме. Добре, ще капнем паржолка, че се изморих от тия неща. Така, добре, и аз между другото ще направим едно това. На паржолек. Един паржолек. Супер, целени. Таван ли е готов? Дап. Найс. Това значи, че имаме една много стабилна къща. Каща. Каща. Каща, каща. О, даже може да направим такова и прозорци. Уууу. Искам да направя лампичка. Знаеш какво? Що игнах прозорчета? Ето, готови сме. О, някакъв дойде! Никич! Как? Къде? Някакъв отвори! What? Чакай, чакай! Пази тук вътре. Пази, аз съм с някаква брадва. Иска да влезе ли? Да, what? Той ни направи нещо на вратата. И говори нещо. Go away. Тим да го издебна. Холе моле, скамазия. Ти от другата врата раздаде? Да, от другата врата. Тоест ни заключи вратата. А, що не мога да отворя вратата? Ааа!
Не кич! Пребиха ме! Не! Бя нещо пребит! Не знам какво става, човек! Айде! Отиде, аз не мога да излязна от тук. Пази къщата, спокойно. Бегай! Бомба! Опа! Пиратка! Ой! Намерих Елен! Штоинг! О, човек! One hit! One hit на Елена! С кво? С боздогания! Убих Елен, пък ми дам пилечко! Е това е? Logics! GMO! Айде! Тъжка GMO няко! Изпари го, Елена! Мисля, че този път сме подготвени за всякакви така нашественици. Я гледай какво съм си направил, господин Скамаз, гледай какво става. Тежка помпа! Виж, виж, оцеля дървото, половината рекошираха е тук във вратата. 1, 2, 3. Молец се нека. Не! Да, не тества на стената, мисля, че е издържливо. Да, мисля, че е доста издържливо, обаче добре, че те куршуми не могат да попаднат в мен. Защото ще да бъде тежка скамазия. Аз между другото направих тук бронирана стена, без да искам. И направих бронирани стъкла, които някак си не мога да, не мога да сложа. Не знае защо. Скамазията е голяма. Но пък, тук има разни работи. Аз слагам един вълчи череп, вълче месо и всякакви такива скамази. И ще стопя малко желязо. И аз ти предлагам, когато се стопи това желязо, да отидем и да направим и ляхо на някой. Добре. Тежката го преплеснем. Кирке, брадвиньо ли ще ползваш? Аз имам тежък боздоган, между другото, който преплесква всичко на един хит. Нека сложа камика ето тук. Штоинг! Да си скодирам нещата тук, да не стане някаква инфекция. Я да видя аз какво оръжие мога да си направя всъщност. За тези работи... Така... Нека е тук трябва да има пъмп шотгъна. Я да видим, за пъмп шотгъна ни трябват 20 high metal, high quality metal, metal pipe и metal spring. Mm-hmm. А за този шотгън ни трябва само metal fragments, което е да. Ефтино. По-ефтин да, аз така си го направих хендмейдчето. Върши работа, видяхте преди малко какво се случи. Аз ще правим да направим една кратка реклама с пауза, да събираме малко ресурси и да щойнем пак. И бако ти вече има помпало. Ники, че топлиш ли се? Това е най-хубавата кофа в играта. Не най-хубавата каска, обаче е най-хубавата кофа. Но ето това вече е най-хубавата каска. Е, мисля, че пофармихме известно време, господин Скамаз. Нека да ви демонстрирам след моята общителна разходка какво имам. Имам 5 бона Metal Ore. Holy moly. 40 High Quality Metal Ore и 16K Stone, дами и господа. Както и най-ценното Metal Blade. Ще направим, искаш да ни направя по един хубав меч. Да, направи ако обичаш. Аз през това време ще направя супер много оборот между другото. Добре. Аз правя супер много сулфур, метал, всичко. О, може да сложим заглушители. Ма не мисля, че стават на тези помпаци. Айде, айде. Е, са се фарма тежко продукти. Човек, знаеш колко гънпаудър имам? Имам 240 гънпаудър. Холе моле. Може да разгубим всичко. С толкова с много патроне. И че да си оставя тук продупчената кофа. Штоинг. Защо гасне печката? Сложай къси гащи. Ще пада шаркова. Да, може да няма батуши. Между другото, чувам хеликоптер. Това няма да е много добре да излезем в момента. Дам, обаче за сметка на това ще пусна всички печки, защото имаме яко ресурсня. Давай, пусни ги. Аз през това време ще намеря възможно най-хубавите брони. Добре, намери възможно най-хубавите брони, ще покажа на хората как се прави меч. Искаш ли един хубав меч да си направим? Да, направи хубави мячове. Мяч. Мога да направя, да ни направя на двамата по един къс меч. Или мога да направя един супер хубав дълъг. Направи хубав дълъг, аз имам боздогани. Как се прави квот?
кот се взема от както си, приятелю. Обаче... А не, не мога да направя дълъг, защото иска 6, аз имам 2. Ще направя по един къс меч тогава. Скамазия. Прави. О, гледай са. Штоинг! У, между другото, знаеш какво? Погледни само. Айде отиди да разгуби хеликоптера с това нещо обаче. Бъди самурай Джак. Аз съм самурай Джак, ето ти бъди самурай Джак. Е, аз ще го разгуба след това. Дап. О, човек! Мисля, че върши работа. Да, да, да. Определено. Аз знаеш колко патрона ни има в момента. Всъщност трябват ми метал фрагменти. Тук има ли? Тук има като вестници, отвори тук всеки инфърл се пълен. Това ми харесва. Е, това е. Я да взема малко железо. А ти взе хубави метал. Да. Ще направим много патрони сега. Добре. А това с хубави метал, какво мога да крафтваш? Всичко, общо взето. Може да си направим гранати, може да си направим китайски пиратки, всичко. Ох май. Дори имам и скол. Към револвер. О, хеликоптерето. Хеликоптерето, чуваш ли го мазното хеликоптерето? Mm-hmm. Супер. Мисля, че се въоръжихме тежко и... Че е редно да изфармим някоя. То с камаз. Къде? Ето го. О! О! Внимавай, не на те приплеска. Що си изхвърлил меча? Не, не съм. Не съм го взимал. О, той е за мен ли? О, да. Благодаря ти. Подарих. Благодаря ти. Така, това е. Обаче сега ще си направя тежко циганска броня. Бей са. Мене би трябва тролът само да бе такива неща. Супер, ето си. Какво ми направи? Броня от... Улични знаци е. Улични знаци, ама... Държат това, че. Да, да, да. Нали това е важното в крайна сметка? Да, я да видя какво друго може да направим. Той хеликоптер не ми харесва как се върти постоянно около нас, между другото. Йоп. Болна армора на Омекеф и как изглежда. Йоп. Мога да направя две хубави бутуши. Две хубави бутуши. Скажи хубави бутуши. Mm-hmm. Направих хубави бутуши. Е, сил инкитовете, бе. Ето ти хубави бутуши. Метна ги на земята. Някъде ми изчезнаха силен китовете. Аз съм ги използвал явно за глупости. Имам един силен кит. Но ми трябва повечко. Колко ти трябват? 8, имам един. Той хеликоптер, ако го свалим, можем ли да направим нещо? Ми дай да пробваме с помпите, ако искаш. Ма мисля, че тежко ще бъдем разгубени. Ба давай! Йоло! Че, съма, че е някакъв лък да пробвам. О! Нищо не мога да му направим, човек. Не, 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 не прави това. Майко ми, кога ме оцели така? На помпата тежко. Тежко, тежко ме на помпа. Даже аз имам идея. Къде ми е билдинг камера? То ще каца ли ме? Явно. Ти представяш, човек. О, ми си направени супер. Най-сцепените бутуши ми си направя аз. Майко ми, какво беше това? Това направи то. Това бомби ли са? Те ще ни счупат стените. Трябва да ги поправим. Да. Чакай, къде съм? Бутушки бутушки сложих. Много яко. Човек, трябва да поправяме, трябва да поправяме. Не е времето за бутушки. Не е времето за мода. Леле, леле, леле. Бързо, взимам. Чук ли ми трябва? Да. И много камък. Имам 15 000 камък, 16 000 камък. Давай, бързо трябва да... Чай са, бързо. Трябва ми, викаш тулс, взимам какъв камър ми трябва. Аха, просто го налагаш с чука. Леле, леле, леле. Не помага моя чук. Трябва да помага. Ай, тук и моя не помага, what? Трябва да си много близо до самата стена. Да видим. Ти поправи ли? Да, поправям всичко. Моя чук не помага. Моя руши. Трябва да гледаш право нагоре, между другото. Може би, защото е някакъв... Моя е някакъв друг хамър. Не, в дървения ти трябва по принцип. Да, това е чупи. Holy moly, ти байде ме. Това е тежка чукня. Обаче нямам дърво. Да си взема дървце. Те как ни разгубиха тавана обаче. Да, много тежко. Бързо крафтинг чук. Направих си чукче. Чукчето. Ай, сега ще поправим. Направо не метнаха тежка бомбация. Добре, ти си ги поправил. Опа, та е почти струшена. Да, давай. Което е струшено, трябва тежко да се оправи.
Добре. Мисля, че всичко правих. Супер. Аз между другото, преди да сме излезли, искам да направя една друга последна промяна. Ето така. Давай. Ще направя малко стени. Майко ми, колко прах дишаме. Виж под лампата какво става. Време е да ги избием, защото сме подготвени с тежки брадби. Бомбици, лукове. Ние сме с ендгир. Вижте какво става така. Добре, не чак ендгир, защото видяхме доста страшни неща. Но имаме страхотни брони и вътре къща ни е тежко бронирана. Изключително... Абсолютно. Тежко бронирана, просто някакво остане. Ако някой взриви това нещо, аз просто не знам. Къма 15 абсолютно реда камъние и броние и работи и будли. Йоп. Така че мисля, че е време да ходим да преплеснем някакво човека с нашите хубави работи. Добре. Давай. Нека да се запътим насам. Оп, намерихме човеци, е там в далечината. Аз предам направо да ги подпуцаме от тук. Дай звука, тихичко. Easy roach. Много са далече за лък. Да, дай се доближим. Дай се доближим, варя помпата. Добре, аз. Презареди ли? Йоп, презаредил съм. Давай, тихо. Slow and steady. Видя ли ги? Ние ще беше в храста нещо мръдно. Четка на човек. Давай. Къде си казал. Не дей да спринтираш, защото не можеш да си извадиш помпата докато бягаш. Опа, е там са на хълма. Дясно, дясно. Де? Дясно, е тук. Прикликни се. Тук някъде трябва да се. Внимай само да ни направят засада. Защото са двама. Не сме с помпи, обаче. Йоп, не знам с какво са те всъщност. Така че, нека не подценявай врага си. Това е ясно. Правим ги. Оп, на хълма са. На хълма? Йоп. Къде е на хълма? Ето, отпред виж, където съм аз. Виж ли къде съм? Да. Ага, видя ги. О, някой не стреля. Някой не стреля с пушкало. Да, да виждам го, е там, в ляво на плената е. О, подзариха. What the fuck? С какво ме взривиха, бе? Майко, мила човек. Гранати. Майко, мила, гранати. Това е то. Бяхме тежко преплеснати. Изглежда да сме подготвени, колкото си мислихме. В крайна сметка, да, ни скамазах много тежко. Shit. И бяха те лак спайко и по себе време, ле-ле-ле-ле-ле, майко ми. Важното е, че плохо. Дами и господа, това ще бъде всичко от нас за този епизод. Виждате от Endgear с табелки от Мол Смит със свещ на главата. И с казка с финиерче. Направо ни отказаха този път, но ако този епизод ви харесва, не забравяйте да приплеснете лайк бутоните и да се абонирате за канала на Файс, който ще даде сега ШТОИНК! Штоинг е така, Штоинг. Също така не се прави да се абонирате и за канала на Никча. И с вашето видео следващия път. Чао!